Футболър Ганки. Днес ще играем на Персиан ОБД Бери. Няма да играем на това. Или ще играем на нормалното. Аз съм да First Person, защото обитата обичам да играя на First Person и съм свикнал да играя. Знам, че има нов апдейт, има нови неща, които не съм свикнал да ги правя, защото това ми е новия акаунт. Стария си го изгубих. Заради една случка. Продадох го, ама не ми дадаха парите. И това си загубих акаунта, който имаше към 2000 Robux. Трябва да ми върнат робоксите, но не ми ги върнаха. Те не са като V-Bucks, които V-Bucks са към 4 пъти по-малко. Към 150 лева са май 1500. Не знам. Не съм много фен да взема от игра нещо, което спори. Той ще ме хване, брат. Той ще ме хване, бе. Добре, не знам как да ме хвана. Има голче, това дава към... Добре, това дава 10 пари. Не знам, но колко да е, 0 да, 5 ли да, не знам. О, майко. Ой, така има голче. Не знам това колко да. Не знам това колко да, не знам. 44 ми да е. Май са смесени. О, 360, не можах. Ото. Добре. Така. Добре. Тук сега трябва да пада. Че не падна, бе. Ето тук падна. Добре. Това беше странно, май това от новите апдейти. О! И това от новите апдейти. Така виждам. Май петопката е. Нямам да апдейт, защото... Идва ли? Май кудно. Ако съм. Добре, чакаме. Качваме тук още един май, офицер май, каквото казвам. Защото играш, защото това не беше ли или на мен ми се... На мен ми се стори така. Тук се апдейтно от кого нямаш това нещо. Какво стана, бе? О, добре, това го нямаш, виж. Ще хора, това е много добре. Пробвал сме. Това за какво? Това не знам какво означава. Реген, както и да е. Сега дали тук има апдейт? Това се апдейт, но още. Това нямаше кошче, има пари. Има камера. Но май не спомням, че имаше камера. Тук има, вече се показват, не само. Вече се търкалят. О, има и анимация. А друг беше само. Тук може би няма да има апдейт. И няма да има, защото тук си е трудно. Само хард левела може би са го апдейтнали. Там малко беше лесно. Ако сте нуб. Какво беше това, е? Отайки. Се оригнат ли? Добре, това беше много странно. Пак ще да направя. Тук нямаш ли? Нямаше ли? На врата имаше стова. Синдалайдър. Къде ще го намира това нищо? Трябва да чупя това ли? Този път няма как.
Не. Не трябва да чупа това нещо, нали? Не. То тук. Не. Ама има някаква таковка. Не. Къде намери тази стълба, бе? Не, това трябва да го чупа, не. Какво трябва да го направя, бе? Не, тук не мога да минавам. Добре, мен тук малко ще са... Че, какво? Добре. О! Добре, аз съм просто. Видях бутона. Трябва да ги брат. Брат, това ще с тебе не работи. Или... Не знам просто. Финалейдър. Това отворено ли е? Не. Що? Що да е отворено? А това малко... Абе. Брат, ще го се. Аха. Добре. Тук нищо няма много. Опа! Съм забрал, че плъзга. О, не. Не. Тук най-много се застанявам. Направя на бута назад. Голд. Голдовете вземам, защото са голдове. Докато са монети, не. Както и да е. Но доста бързо се спомнах. От другите игри. А там, брат, Оби. След 5 секунди. Стига, бе. Това няма да говоря. Ама така ще стане много тихо видеото. Така не е добре. Брат, ако минат за 10 минути, ще стане мега добре. Аз не мога да скачам, не. Аха. Уф. И хора ми много. Тук трябва да па. Добре. Там само един трел, май. Както и да е. Та ръчка тук. Какво е? Не знам. Така. Не съм ли умирал? Добре, след трата падна. Добре, останем само и тук. Без исках паднах. И просто трябва да умра. Нямам се къде. Къде съм го направил? Лично няма да си харча труда да се взема парите, защото не им трябват. Сега е това за забавление, за лаком. За лакомия. Добре. Това беше най-тъпото нещо на света. Чаквам в 26-та. Вижте има български език. Translate. Roblox-а. Защото на английски нищо не разбирам. Съм още 5 клас, май, може би. Тук съм на 5, тук имаше две лампички. Малко ми на кривичко. Нищо няма, ето. Тук по средата. Тук малко път нямаме, някой са го изяли пътя. Опа. Пак да не се оригнем. Не, за малко. Сега се ходя да си губим времето за безболезни работи. Тук сега трябва да... Кафетерия тук има. Сега тук трябва да убием бос... шефа. С фудзуката. Или както наричате базука, фудзука. Както да е. Пак е нещо за удрене. Ота какво направих, бе? Той ще ме преби. Не, брат, аз не мога да се... Не мога да си обърна нещо. Той ще ме убие. Умри, бе.
Бега тук, не мога. О, не, този телефон е много бъгав. Той е на малко, аз съм на малко. Така ще е така. Къде е този? Бе, не мога да го виждам. О, добре. Не го видях. Поставя. Телефонът му се бъгна на куче. Тук ще има камерка. И няма... добре, да го отчитам. Спри. Добре. Тук гол ли има? Не. Като виждам това червеното, мисля, че имам малко батерия. А имам всъщност 56 батерии. Какво имаме? Лазери. Тук на компютър много лесно, защото може да правиш 360. Тук не можеш, защото не се върти на куче. А там имаш бална версия на мишката да се върти и на ценност на Майнкрафт. И мишката се обръща и правиш 50 рунда. Мисля така. Какво трябва? Да вземем дъските и да ги сложим да прескочим тия неща, както и да е. Тук преди имаше тук една и там една. Тук и там. Чакай там. Се го променили. Направили се го малко по... тук имаше някаква ограда. Но ще го направи по-добре, за да пускаме диските. Да не изчезна, защото един път изчезна и какво да трябва. Добре, може ми не трябва така. Аз веря по тази тактика. Ще трябва така. Не, така. Добре. Нямам друг избор. Трябва да взема това. Така. Вече съм тъп. Брата, бе. Тук ли са още? Да. Трябва да ги ресетна. То са го направили един. Това. Всеки случай ще взема и трите дъски, защото... Какво направи, бе? Взема и това сега. Така. Той, взимай. Не се виждам. Давай ето тук. Не можа да го сложа. То са. Като и да е. Вземем третата дъска. Поставяме ето тук. Става. О, добре. Сега отиваме на боса, бай. Нямам дъска. Добре. Стрелям на ръката. И на двете ръце по-скоро. Не. Нямам живота. О, нямаше умра. Преди път нямам живота още. Да. Не, умрях. Няма край. Но както аз преди път направих имах 5 минути тръжов живота. То полното умра, добре. Ще ме стреляш един път. Не! Тук го направим, бе. Той не ме стреля. Той ще ме стреля, бе. Да. Стига вика, бе. Съм мръщи. Ха! Умря. Кой е този, бе? Майка! Тук е някаква камерка. Имаме някаква количка, да отиваме. Не! Майко! Брат, това е мега добре, бе. Моля още хеликоптер. Ще правим дрифтове. Какъвто е мъкбанг. Газ. I have a charger, please. Какво? Това се отваря.
Тези гуми тук е, бе. Бой. Идеме го. Добре. Така, какво има, че толкова трябва да натискаме? Какво? Какво трябва да правим с тия? Трябва да се катерим ли, бе? Аре, бе, брат! Сега трябва да сложим и трите, нали? Точка. Какво? Какво? What? What? Това беше много странно. Не. Това беше много странно. Бе, значи, мога да сложа през стената, през решетката там, кош, а пък не мога да взема. What? Добре, сега имаме още един кашон. Явно. Вече имаме 3. 4. Сега ще ми помогна. Кошето, брат, за буклук. Това е река ни. Ще не си виждам. Здрасти, брат, какво правиш? Тук като мен скучаеш. То трябва така. Добре. Този ще ма стреля ли, бе? Този паднах. Не. Добре, защо не паднах и тук пони? Опа. Тук ми е изход, да. Ако искам да избега от тук дома. Рекейн. Бигай. Какво? Какво? Може така да направим? Не. Така няма. Добре. Не падна. Добре. Само тук малко. И хора, изминах го цялото и тук имаше много коинси. Забравих да включа видеото. И хора, това беше видеото. Вече съм избягал. Тук какво има? Тук има другите неща. Grumpy Grain, тук Mr. Funny Dummy, Anitrон, това е ново ли? Siren Cop и Papa Pizza, където това е нормално. Чао хора.